Задавайте въпросите от нашата електронна почта, скъпи приятели. Йордан Маринов пита, защо ФИА не проверява Мерцедес за скоростта, която имат? Ами, на първо място, за да почне някаква проверка, трябва да има запитване, в най-добрия случай, от останалите отбори за някаква технология или нещо свързано с евентуални подозрения за работата на Мерцедес. Не се появило подобно нещо. Знае се, че Мерцедес направиха голяма крачка през последната зима по отношение на развитието на задвижващата си система. Скоростта им е добра и заради добрата аеродинамична ефективност. И общо взето няма, как да кажа, в момента някакви ясно изразени съмнения относно легалността на задвижващата система или на автомобила им, за да бъде направена специална проверка. Ако нещо подобно се появи, дори под формата на въпрос, може ли да използваме еди какво си, нещо по този начин, общо взето в момента се задават въпросите във Формула 1, вероятно ще започне проверка, защото превъзходството на Мерцедес е доста сериозно. Естествено е, започнаха и някои много интересни мерки, свързани с евентуалното приближаване на останалите до Мерцедес, свързани с въвеждането на един единствен режим, в който да работят задвижващите системи след състезанието за Гран При на Италия, от състезанието за Гран При на Италия на Монца и така нататък и така нататък. Но, как да кажа, отговора на въпроса е просто защото за сега поне по никакъв начин не е изтекла информация или нещо не се чуло за това, че има някакъв проблем. ФИА общо взето следи параметрите на задвижващите системи, адски много параметри следи. От началото на годината беше добавен втори дебитомер, писахме специално за него в списанието, има и схема по какъв начин работи той, как се свързва само с ФИА. Данните от него не могат да се следят от екипите. Следи се изключително внимателно начина по който се изгаря маслото, какво точно става с маслото, колко масло се поставя в резервуара преди началото на квалификацията на състезанието и така нататък и така нататък. Така че за сега няма някакви конкретни причини, поради които да бъде направена и още по-сериозна проверка, но пак казвам, много е сложно, много трудно се установява, примерно, начина по който се прехвърлят енергийните потоци в задвижващата система, по който се генерира електрическата енергия в батериите, после от батериите се подава отново през мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, с коляновия вал директно. Един куп неща са, които могат да се проверяват и които се проверяват. Следи се всичко в реално време. Данните от телеметричните данни на автомобилите са също достъпни за ФИА. И до момента, пак казвам, няма никакви съмнения, че всичко е наред. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.